Добре дошли в Регионален исторически музей Враца. Музейното дело във Враца се заражда в началото на 20 век със създаването на първата музейна сбирка във врачанската мъжка гимназия Цар Борис III. Постепенно с годините възникват нови музейни сбирки и експозиции в читалищата, училищата и домове на известни личности, които днес са обединени в Регионалния исторически музей. Тук ще откриете археологически находки и исторически факти от праисторическата ера. Римската и ранновизантийската епоха. Средновековието и българското възраждане. Ще бъдете запленени от уникалните експонати на тракийското и рогозенското съкровище от времето на траките. В музея ще намерите още сбирки от скъпоценни и полускъпоценни камъни, картини и скулптури на известни български творци, както и паметници на културата, реконструирани по уникален метод – синтез на изкуството, образованието и високите технологии. Елате и открийте Регионален исторически музей Враца. Импакт тур. Просто приключение.